е Валентин Маринов, управляващия директор и ръководител на отдела за анализ на валутите на страните от G10 в Crédit Agricole CIB. Валентин Маринов, Managing Director and Маринов, управляващ директор и ръководител на отдел валутни анализи на G10 в Crédit Agricole, се присъединява към нас от Великобритания. Винаги е голямо удоволствие да сте наш гост. Благодаря ви. Добро утро. Валентин, is the macroeconomic policy? Правилна или погрешна е макроекономическата политика на британските политици, откакто Брекзит им даде цялата свобода на света? Бих искал да започна с това, че не бих искал да кажа, че водената след Брекзит макроекономическа политика е изцяло независима от световните фактори. Но Брекзит определено позволи на правителството на Джонсън да отвори икономиката по-рано след пандемията, а също и да организира много по-агресивна в сравнение с Европа вакцинационна кампания. Но въпреки това британските правителства политики бяха повлияни също и от световни събития и пандемията и двигатели на промени като последвалият световен търговски шок при суровините. Това важи ли и за Ли Трас и нейния кабинет? Все пак нейните приоритети бяха изложени по време на преварата и с Риши Сунак. Нали така? Наистина е така. Дали е правилно или не, при политическият дневен ред на правителството на Трас представлява рязко скъсване с благоразумната фискална политика на правителството на Джонсън, например, така че, която беше, трябва да кажа, много по-благоразумна. Така премиерът Трас много ясно представи своите виждания по време на лидерската надпревара, но мнозина инвеститори вярваха, включително и аз, че тя ще бъде много по-благоразумна, щом бъде избрана. А Ли Трас и нейният кабинет саботират ли Английската централна банка? Не мога да кажа, че кабинетът на Трас умишлено се опитва реално да повлияе курса на Централната банка в монетарната политика. Дилемата е следната. При предложените политики на правителството могат да намалят риска от дълбока рецесия, но същевременно да допринесат за покачване на инфлацията. Обявените мерки доведоха до бягство от британския паунд и подхраниха сътресенията на британския дългов пазар, с което се добавиха нови предизвикателства пред Комисията по парична политика. В момента те не само се опитват да свалят инфлацията, но трябва да се тревожат и заради влошаващите се финансови условия в страната. Как по-точно мини бюджета на финансовият министър Куартек навреди на усилията на BOE да овладее инфлационния процес в кралството? Както вече посочих, предложените агресивни фискални мерки за стимулиране могат само да подхранят инфлацията в Великобритания и да усложнят в хода на това повишение работата на Централната банка по овладяване на ценовия натиск. По същество това може да се случи, ако вътрешното потребление остане по-устойчиво. Няма нужда да казвам, че в допълнение рязката девалвация на британския паунд би могла да внесе инфлация, както и го прави от началото на тази година. Тогава какъв би бил инфлационният принос на обесценяващия се паунд? Паундът играе своята роля, особено след като Обединеното кралство е пословично с силното въздействие, което паундът оказва със своите измерения върху вътрешната инфлация в сравнение с други страни. И като имаме предвид, че
нивото на валутата се прехвърля върху вътрешната инфлация и като добавим разпродажбите при паунда в началото на годината съвпаднаха с ралито при цените на суровините по-рано тази година. Валентин, what was Bank of England's deflationary? А каква беше дефлационната лихва на Централната банка преди мини-бюджета? Как този мини-бюджет промени възприятието за това ниво? Предполагам, че нивото днес е много по-гъвкаво. Да, така и стана, но бих казал, че Bank of England никога не публикува предполагаемите си бъдещи намерения. Преди мини-бюджета пазарите бяха оценили горната граница при 4,25-4,5% до средата на 2023-та или някъде средата на следващата година. В момента, след краткосрочния бюджет, който беше представен, пазарът очаква лихва от почти 6%, което е с 1,5% по-високо преди обявяването на този мини бюджет. Така че дългосрочните лихвени очаквания днес наистина са силно неустойчиви и могат да отразяват прогнозата за икономиката и промяната в политическата позиция на Централната банка. Bank of England се очакваше да започне с обявеното количество на затягане след броени дни. Преди дни британският финансов министър обяви своя мини бюджет заедно с данъчната реформа на кабинета, която ще бъде финансирана с дълг. В резултат Централната банка и британският офис за управление на дълга ще наводнят дълговия пазар през следващата фискална година с безпрецедентно количество от британски дълг. А инвеститорите като че ли странят от британските активи. Трябва ли някой да отстъпи от своите намерения и дали това е Централната банка или господин Квартек? Централната банка в отговор на вашия въпрос се намеси вече вчера, за да успокои британския дългов пазар и мерките започват да дават резултат. Това ни подсказва, че Централната банка е първата линия на защита и тя подаде сигнал, че ще забави затягането с около месец. Така че зависи, остава да видим какво ще остане дългосрочното влияние на тези мерки. Но като оставим това на страна, остава рискът, че свежият дълг, който кабинетът на Тръс планира, ще продължи да държи пазара на ногти с лихви близки до сегашните високи нива и въпреки усилията на Централната банка да удържи разпродажбата. Това означава, че и финансовият министър би следвало да преосмисли някои от симулиращите си политики, имайки предвид покачващите се разходи по обслужването на дълга и те биха могли да продължат да се покачват, което усложнява задачата по поддържане на британския публичен дълг на устойчиви нива. В случай, че Bank of England и правителството не синхронизира своите действия, тогава какво ще се случи? Bank of England вече предприе някои мерки за успокояване на пазарите в очакване на потока от свежи дългови емисии. Правителството на Тръс продължава да се придържа към своите политики в подкрепа на растежа и следователно продължава да се сблъсква с политиката на BOA по сваляне на инфлацията. Така че смятам, че негативният натиск върху облигационния пазар ще продължи. Това ли ще е краят с доверието към кредитната надежност на Великобритания? До някъде съм съгласен.
Липсата на синхрон между паричната и фискалната политика в Обединеното кралство би означавал, че рискът от бягство от паунда, а в крайна сметка и от криза по платежния баланс на кралството ще останат болезнено разпознаваеми през и ще доминират през следващите месеци. И основният двигател ще бъде и това, че и чуждестранните инвеститори ще разпродават или доколкото могат ще избягват британските активи. Бих приел доскоро като шега препоръките МВФ да осигури кредитна линия за Обединеното кралство, но ето, че това е факт. Нуждае ли се Обединеното кралство от МВФ? Все още не. Но нещата могат да се променят, ако намесата на Централната банка вчера за успокояване на пазара се провали или някакви евентуални промени настъпят в правителствените разходни планове и не убедят световните инвеститори и МВФ, че ще им е нужно да бъде предложена помощ, че дълговете на кралството могат да се купят на разумни цени и като същество Обединеното кралство няма да успее да осъществи финансиране на достатъчно ниво. И тогава може Международния валутен фонд да трябва да се намеси и да помогне на британското правителство да постигне такова финансиране. Но още не сме стигнали до този момент. Но от това остава един сериозен риск през следващите месеци. Какво може да закоси паунда в момента? Очевидно, рязката крива на затягане е безсилна. Да, това би бил моят отговор. Просто сравнението, че Банка в Ингланд не е напълно обезоръжена и смятам, че ето Банка в Джапан също защити своята валута, но смятам, че Банка в Ингланд трябва да разчита на скоростни, агресивни повишения на лихвите, вероятно още на срещата си през ноември. И като цяло смятам, че това би помогнало на валутата, но трябва да кажа, че някои от тези ходове вече се очакват от пазарите. Конкретно смятам, че агресивното затягане ще подкрепи реалните лихви в кралството и ще накара спекулантите да вземат къси позиции по тази валута. Но по принцип това не са решения на основния проблем, защото това ще навреди и на британската економика в момент на особен икономически стрес и особено при активите, които са деноминирани в лири. Така че ще има очаквания да бъде стабилизиран паунда, отколкото да се продължи с агресивни действия. Последно време намирам все повече причини да заключа, че липсва координация между централните банки на развитите икономики. Първо около интервенцията на Bank of Japan миналата седмица, сега отново с липсата на слапова линия между BOE и FED. Какво пречи на координацията между банките? Намирам, че координацията между глобалните централни банки е определено е възможна, но ако има по-високи нива на пазарен стрес, волатилността на валутните пазари и при ясни доказателства за зараза между отделните класове активи. До сега Фед сме виждали да си сътрудничи с други централни
за да намали пазарната волатилност. До сега японската иена и британският паунд изглеждат като изолирани случаи и има слаба вероятност от заразяване на останалите валутни пазари. Като гледаме това, което се случва, BOJ изглежда е напълно способна да стабилизира иената с едностранни интервенции. Освен това, те имат много впечатляващи инструментариум, например, едни от доларовите, най-големите доларови резерви, които те възнамеряват да използват, за да стабилизират иената. Но докато липсват пазарни сътресения, признаци за зараза, координираният отговор на централните банки ще остане малко вероятен, според мен. При евентуална координирана интервенция за обесценяване на щатския долар, която предполагам, че е основната цел, както заради паунда, така и заради иената, американските официални лица продължават да гледат на силния долар като на инструмент в тяхната битка срещу инфлацията. Това е другата причина, поради която смятам, че е моментът за координирана намеса за отслабване на долара още не е настъпила и няма да настъпи през следващите месеци. Накрая бих искал да перифразирам един от моите предишни въпроси. А не саботира ли Листра сама себе си, защото слабият паунд влушава външната позиция на Обединеното кралство, добавя инфлация, покачва лихвите по заемите и увеличава шансовете за шокова рецесия? Това е точна оценка наистина. Честно казано, за да проработи фискалната политика на стимули на кабинета на Тръс, която такива са намеренията. Имаше такива опити в Съединените щати през 80-те от Роналд Рейган. Така че нейната политика, за да работи, трябва стабилна валута и стабилна инфлация. Освен това, ще са нужни и сравнително по-ниско разходи по заемите. С предизвиканото бягство от паунда, правителството на Тръс само затруднява задачата политиките му да постигнат крайната си цел – устойчив економически растеж в Обединеното кралство. Така че наистина точно такъв е случаят. В момента политиките дават рикошет и връщат удара върху обещаните политики. Валентин Маринов, много ви благодаря още веднъж. Беше наистина голямо удоволствие. Приятен ден. Благодаря. Валентин Маринов, управляващия директор и ръководител на отдела за анализ на валутите на страните от G10 в Crédit Agricole CIB с неговият анализ за ситуацията, в която се намира Обединеното кралство и разнопосочните действия, които наблюдаваме към този момент между BOE, поне до вчерашния ден, и фискалните намерения и данъчна реформа на новото правителство на Лир Стръс и финансовия министър господин Куартенг. Отново казваме, че към този момент правителството на Ли Стръс не смята да се откаже от тази агресивна фискална политика, която беше обявена преди около седмица с така наречения мини-бюджет.